Здравейте, това ми е първото видео. Днеска ще съм в парка и ще пея някакви брейнрот песни на баби и ще видя каква има реакцията. Ще видим дали харесват песните или са против тези песни. Да започнем с видеото, айде. Много слънчево. Здравейте, тук сме пак. Бъдна ни камерата малко и затова след малко спряхме. Ще продължаваме да търсим хора, докъдето поне един път успеем. Окей. Снимаме отзад повече да се виждам, иначе така кой ще гледа камера. Ти цъкам колчето. Да. Пак ми бъгна камерата, малко камерамана, малко нещо направи, ама нищо, пак е W камераман. Продължаваме да търсим. Надявам се, че нищо пак не направя, но продължавам. Брат, ние сме се екипирали за средства световна. Я вижда, има ли нещо? О, камера! Тук сме на края на парка. Чуда се дали тия зад нас, когато се освободят от говорене, дали може тях да ги пробваме. Добре са, да ги пробваш. Просто да ги пееш без всички и да станат много щастливи. Да. Искаш ли? Да, смисъл, да, наистина, да. Не е такова, да. Добре, ти отивай 2 метра. Чакай само да видя. Това е за всеки човек, който се абонира за мен. И другото бро си има царевица. Доядо се като бе видях. Камерамана си изяде това и сега продължаваме да търсим. Почвам. Имам почва се. Какво? Майките тия до колата! Преди малко той ми отказа, той ще да ще там. Не помниш ли? Здравейте, хора! Бях на бабичката, беше най-накрая и познайте, камераман не го снима! Не, пак се пробваме. Ще кажа, понеже знам, че вие сте единствения, който бяхте, искаме да ви изпеем нова песичка. Става ли? Окей, ти си отзад. Плака направо и проверявай да снимаш. Ние не може да изхарчваме и дени, брат. Няма значение. Важното е да жениш. А става ли ако просто се питам, хареса ли ви песента? Не. Кажете, вие бяхте единствения, който се върнахте и искаме да ви изпеем нова песен, защото много ви се радваме. Айде! Моля! Брат, но... Хайде, няма значение. Бличко. Ако не слушате, вие сте първите, които не слушате.
толкова. Извинявай, Нищо. аз съм камерамен. Нищо, че съм единствена, който се съгласил. Нищо. Ама хора, моля ви, вярвайте ни, буквално наистина стана. Заклеваме се. Да, заклеваме Без, се. без тук е. Виж, и другата ръка показваме. И той няма как да е такова. Защото все пак държа телефона, няма как да правя. Обаче пак. Окей. Чакай, я дай да спрем, за да видим дали наистина да се го състел. Окей, айде. Здравейте хора, аз съм се наял с царвицата, сега само чакам камерамана и ще се опитаме още малко, докъдето не изпеем Brainrot песен на баба. Знам, че това звучи тъпо и въобще сигурно не ти е смешно, ама се успокой, защото ми е първото видео. Като стана по-голям, ще правя по-екстремни паркове. Например, може би мога да фърлям раница и ще се правя с едно има бомба в него, в нея и всички ще бягат. Но нищо. За сега ще правя някакви тъпи пранкове, като тези. Тази, идем тази. Не, много е моят. Чакай, има там, да, групичка. Окей. Що не го заснема? Ти си отзад. Още. А то Сергей има брат, он е чеки. Не, ама тази групичка не може. Добре. Пусти ме, ама ще ме замажеш. Окей, ще те замажа. Окей, хора, камерамана няма да му снимам лицето, обаче той ще се опита буквално, ама окей, нищо, че не ме е заснимал, ама това ще е още. Окей, още. Абе Сергей ще пияне, какво са? Много хубаво слънчев ден, нали? Ела, що не чуваме, бе? Много хубаво слънчев ден, нали? Може да ми стане. Бата, тралело, трала, бър, бата, тралело, трала. Ето, ама. Ти е някаква песен, да не знам, я не рефирам. Ти в кой клас си, бе? Трябва да си жив и здрав. Откъде си ти? Откъде си? И да учиш. От Монтана. Кое училище? Той учи италиански, за това. Благодаря. Благодаря ви, вие бяхте единствени. Хайде и други намери. Добре. W, камераман! Защо съм толкова тъп? Трябваше да събера силата и аз съм това. Те бяха много добри. Я снимал ли си? Да. Кажи ми, че си снимал. How are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Защо съм толкова щастлив? Дати ни пожелаха да намерим още баби. Те бяха най-W. Те бяха най-W хората. Окей. И буквално начало са... Ела тук, бабо, че не чуваме. Откъде си? Аз съм от Монтана, първо училище. И аз им казах... Чакай да видя. Хората бяха най-яките. Буквално W камераман, че събра силата да го направи. Беше толкова кринч. Трябваше и моята да се снима. Ама да знаете, имаме 2 точки. Другите всички не искаха да ни чуят. Ще пробваме още най-много 5 пъти. W. Айде, качвай се. Снимам.
Браво, хубаво, браво. Мерси. И къде си научил този език? Вкъщи. Учиш Той... италиански? Да. С едно приложение от Duolingo. Спирам. Хора, W камераман, че събра силата да го направи. Търсим още. Да, напишете W камераман в коментарите. W камераман. Сега се лелеем на детските лючици. И да. Трябва ли спокойствие? Да, че просто съм много щастлив. Окей, хора, това беше толкова яко. Вече видяхте и мен. Ако камерамен е снимал, разбира се. Да, 3 точки за нас. Тия бяха също много добри. Не мога да повярвам, че мъжът беше така спокоен. И да, айде. Това беше края на видеото. Ако ви харесваше това видео, това ми е първото, абонирайте се, ако искате, няма да ви карам на сила. И лайквайте, че това много ми помага. Искам някой ден. И камераман, W камераман, коментирайте. И да, това е края на видеото. Ако искате още видеа, коментирайте. И така. И цъкнете камбаката, за да следите. Да, айде.